Здравейте, казвам се Христо Стоянов и съм общински съветник от Продължаваме промяната. Здравейте, казвам се Елена Петкова, също общински съветник от Продължаваме промяната в община Сливен. Днес двамата съсели ще имаме дискусия на тема Сливен и региона. Ели, какво мислиш за ВиК инфраструктурата в Сливен? Какви са основните предизвикателства пред ВиК инфраструктурата в Сливен и в нашия регион? Като цяло основният и най-тежък проблем е липсата на достъп до чиста питейна вода. Свидетели сме на чести спирания на водата и в града, и в малките населени места. Някои даже са на воден режим от месеци. И трябва да имаме една по-структурирана стратегия как самия ВиК цикъл да бъде подобрен, отремонтиран по такъв начин, че не на едно място да положим нови тръби и система и на друго място да се появи авария, защото там самата водопреносна система е стара и не може да поеме това налягане, което точно се така, получава. трябва да се говори за намаляне на загубите на вода. Правилно? Абсолютно. А какво още може да се направи? Това, което може да се направи също и важно за град Сливен е да се направят към пречиствателната станция тези водопреносни канали, които отвеждащи и довеждащия всъщност канал към пречиствателната станция, за да можем ние реално да ползваме тази пречиствателна станция, която си като паметник от известно време. Така е, да. Да. А какво може да се направи за подобряване на водоснабдяването в малките населени места? Там също трябва да се работи много активно, а не да се неглижира с години проблеми, които хората изпитват на гърба си. Даже скоро имахме такъв случай с хората от село Крушаре, които за тях просто вече е нетърпимо положението. Изключително важно е също в малките населени места да бъде обърнато внимание и на канализационната система, защото реално много малко са тези села, в които има изградена такава. Точно така. Точно така. Добре, благодаря ти, Ели. Също исках да добавя, че от доста време търсим отговор на въпроса защо не се случват тези подобрения. Все още чакаме отговор. Се надявам скоро да се получи. Разбира се. Друго, според мен, което трябва да обсъдим, са проблемите в малките населени места, извън рамките на града. Точно така. Точно така, абсолютно. Благодаря ти, Ели. Значи, много често нашите гласоподаватели споделят основни проблеми, които имат. Безработица, обезлюдяване, разбити улици, остаряла водопреносна мрежа, често спиране на тока в тези райони. Много често в момента се говори за нерегламентирани сметища, в които почти всяко село ги има, лошо транспортно осигуряване, което е до самите селища и разбира се, липсата на лекарска помощ, което в последно време е много актуално за тези облизодяващи се райони. Скоро получихме такава информация, че в едно сливенско село всъщност даже са подготвили кабинет, в който може да се практикува. Да идва лекар, но се оказва, че и медици не липсват. Имаме липса на медици. Да, основен проблем е това също. Добре. Какво друго? Между другото, нещо много важно за малките населени места. Съвсем наскоро внесахме, се сещаш, предложение кметовете на кметства да разполагат с делегиран бюджет. И когато има належащи проблеми в селото, дори за поддръжка на паркови пространства, детски площадки, кмета да може да разполага със средства и да предприеме незабавни действия, без да изчаква разрешение от кмета точно на общината. Точно така, нещо, което до момента реално го няма. И те не разполагат с подобен тип бюджет. Благодаря ти. А знаеш ли какво още си мисля специално за подобряване на достъпа до услуги като транспорт и здравеопазване, най-вече за здравеопазването в селските райони?
Мисля, че е необходимо създаване на медицински както здравен и помощен персонал, така също достъп до лекарски, т.е. до медицински продукти, до продукти с особено значение, както и подобряване достъпа до здравеопазване, разбира се, което е много важно в случая. Изключително важно. Особено за възрастните хора, които реално нямат възможност или не притежават собствени автомобили, децата им са надалеч и е изключително голяма трудност за тях да си набавят жизненно важни лекарства, нали? Не просто аспирин и аналгин. Разбира се. Да, така че има много неща, които трябва да се отстранят и да се помисли така стратегически за разрешаването му като проблем. Добре, благодаря ти. Какво друго да дискутираме? Градската инфраструктура. Мисля, че е много важна тема, особено успешните наши проекти, които имаме. Знаеш ли, към момента, доколкото знам, имаме около 12 проекта, които са инфраструктурни проекти в нашата... За близо 75 милиона. Да, за близо 75 милиона, точно така. Всъщност, за първи път знаеш ли, че правителството на Николай Денков отпуска пари за инвестиционни проекти. До сега това нещо не се е случило, свързани с училища, всъщност с цялата инфраструктура на... С неща, които са стратегически важни за всяка една община. Това е чудесно, защото до сега наблюдавахме едно разпределяне на средства на така по-приближени до конкретни личности общини, а в случая вече се разпределят средства по вече изготвени проекти, които са важни за общините и няма значение, че е кмета, средствата ще бъдат получени и реализирани. Доколкото имам спомен за предния програмен продукт от 2017 до 2021 е имало само 1 600 000 одобрени проекти, а сега в момента говорим за 75 милиона, които ще бъдат само за община Сливен, разбира се, не за цялата област. Добре, какво трябва да се промени в планирането и поддръжката на градските улици и зелените площи? Според мен на практика поддръжка в този момент няма някаква много сериозна. Поне наблюдаваме в централната градска част, че се полагат някакви усилия, но в периферията, ето онзи ден всъщност получихме и сигнал от жители на квартал Дамен Груев. Там, освен че липсва улица пред жилищна сграда, близката детска площадка е с компрометирани съоръжения, които всъщност могат да са опасни за децата. Нещо, което доста често се случва в последно време с тези детски съоръжения. Да. И трябва да се обърне на специално внимание на това. Дори в центъра също такъв сигнал имаме, също сме входирали молба към общината. Увеличаване на зелените площи. Абсолютно е задължително. Ние имаме всъщност... Междублоковите пространства, точно така. Ние имаме такива хубави междублокови пространства, но са твърде малко тези, които са поддържани и те най-често са поддържани от гражданите. Тук вече наистина трябва да помислим и да реализираме всъщност план действие, как и дали на етапи да се започне от някъде, да се стигне. Трябва да имаме ясен план как да действаме. Трябва да бъдем честни все пак, че тази година за първи път в тези 75 милиона има 3 квартала, най-големите квартала, които ще бъде реализирано и има вече одобрени проекти, свързани с тях за реализация на междублоково пространство и развитие на зелените площи, за което поздравление, разбира се. Знаеш ли кое още за мен е важно? Програми и стратегии да има, защото в общината ги има много, но не само на хартия, а към всяка да има план за действие, както с мерки, срокови и разбира се да има и отговорници за това. Това ми липсва страшно много в тази част и разбира се разработваните на планове за устойчиво развитие и управление на риска, които са от съществено значение за бъдещето на нашия град. Абсолютно е така, че знаеш, че когато възложиш на някой някаква задача, той трябва да има срок, за да се случат нещата. Да, и отговорник. Трябва да е ясно. Добре, къде виждаш, че са най-сериозните пропуски в нашата настояща градска среда?
Сериозен пропуск за мен е проблема с разделното събиране на отпадъци. Добре. Реално има контейнери, но те не са широко достъпни, те са на доста малко места. И те биват почиствани много, много по-рядко от останалите и често съм свидетел как около тези контейнери започва да се трупат, нали, разделно събрани отпадъци, но те попадат в общия отпадък в един момент, защото то няма как да се съхраняват наоколо. Това за мен е проблем. Има хора, които искат да събират разделно, но като видят, че отпадъка им отива в общия, те се обезсърчават по този начин, така че това е нещо, което трябва да се подобри със сигурност. А какво мислиш за липсата на градски парк към момента или този, който имаме, ми се струва, че е прекалено малък? Градския парк? Поддържането на вело... Поддръжката на градския зони. парк, да, трябва да е приоритетна, защото хората са свикнали в хубавите топлите дни да си направят една разходка, а пък всъщност те се сблъскват с неравни алеи, с компрометирани тротуари. За една майка с детска количка, нали, хубаво да си направиш разходка, обаче като стигнеш до един такъв разбит тротуар, ти отива цялото удоволствие. Повече изграждане, примерно, на детски съоръжения, детски паркови, свързани с децата. Разбира се. Нещо, което си мисля, че имаме още доста какво да направим в тази част. Има какво да бъде подобрено, но като цяло поддръжката на парковете също трябва да стане приоритет, според мен. За да имаме едни хубави пространства, където да можем да отдъхнем след тежкия работен ден или да се насладим на почивния си ден. Така е, разбирам. Добре, да преминем в една така по-културна среда. Какво мислиш за културните събития, за младите хора, за тяхното задържане? Как можем да съчетаем едното и другото или да ги накараме, по какъв начин да ги накараме да останат в нашия град? Как може да бъдем по-интересни за тях? Какво може да направи общината? Какво може да направи общината? Аз винаги ми се е искало тук в Сливен да има едни тематични фестивали, както в други по-големи градове. Не, че в момента няма фестивали, има, но можем да надградим над това и по този начин да привлечем повече хора да посетят града ни и да посещават самите тези фестивали. Културният живот на Сливен според мен беше в застой, но има някаква инерция и трябва да вървим в тази посока, да надграждаме. Като за начало с повече такива тематични фестивали, повече концерти, които да са на открито, според мен това привлича изключително много хора. Знаеш ли какво означава думата култура? Ще ми кажеш ли? Тя излиза от латинското култура, или т.е. която означава грижа се, пазя се, култивирам. Тоест, тя е първата дума, която около 1500 година преди новата ера започва да се проявява в преносен смисъл на думата обработвам. Или култивиране чрез образование. И идеята е за колективни обичаи, за начин на живот, т.е. на различните общества в случая. Много важно е младите хора да имат достъп до култура, според мен. Много е важно. Независимо дали като потребители, например в библиотеки, музеи, свързани с музика, видео или някакви активни танци, спорт, като нещо, което е свързано с тях. Нещо още, което си мисля, че може да бъде обвързано с тяхното задържане. Какво мислиш, примерно, на предлагане на по-ниски цени, да кажем на сезонни билети, за балет, за концерт, за абонаментни планови или пък за входови до музеи, безплатни, примерно, с цел образование, запознаване с историята и културата на нашия град спрямо тях?
Доста по-често могат да бъдат организирани такива турове, даже си мисля за някакви тематични турове, които, тъй като знаеш, под егидата на Историческия музей са и къщата на Хаджи Димитър, къщата на Сливенския битикултура, текстилната фабрика, да бъдат организирани тип тур. Нали, тръгваме от едно място, друго, второ, трето. Това е по-интересно, според мен, отколкото нали, отиваме тук и оттам сме. Мисля, че е добра идея. Искаш ли да засегнем една важна тема? Да. Грижа за уязвимите групи в интеграцията на ромските общности. Защо в общината липсва адекватна програма за хората със специални нужди? За хората Знаеш със ли, специални нужди? мисля, че към 2022 година, т.е. самия град е 125 000 жители, а от тях общия брой на лица с трайни увреждания са, мисля, че 9300, а от тях деца са 466. Тоест това са около 5% от населението на града. Има подобен тип проблем. Какво реално може да направим за тях? Общината какво би могла да направи? Какви мерки може да вземем в тази връзка? Най-лесното нещо, което можем да направим е да направим ни достъпни пешеходни и тротуарни зони. Според мен това е изключително важно, защото всеки има право да се придвижва спокойно и необезпокояно, независимо от какво положение. Също клубове, такива по интереси, които да ангажират тези хора, да им показват красивата страна на живота. Точно така, разбира се. За ромските общности, какво мислиш, какво конкретно може да се направи за тяхната интеграция? В нашия град специално, знаеш, че имаме доста в тази част. Ние имаме един от най-големите квартали на такава общност. Там работата е комплексна, трябва да е не само от страна на общината, трябва да е от страна на самото общество, което... Точно така. Да има приемственост. Да има приемственост. Това е двупосочен процес и ако може би има повече информационни кампании, то предполагам, че има и се правят усилия в тази част, но може би трябва по-често да бъдат тези информационни кампании и по някакъв начин ангажиране с младото поколение и не само с културни мероприятия, спортни програми, нали, всичко, което да ги изкара от квартала. Според мен това ще има добро въздействие. Разбира се. Добре, да засегнем още една тема с децата. Липсата на контрол във връзка с приемането на тези забранени вещества, субстанции, които са толкова актуални, популярни и за които ние толкова много се страхуваме за децата си, разбира се, по отношение за тях. Какво мислиш, че е нужно да се направи на този етап? Грижата там трябва да е много по-засилена. Имали сме разговори с директори на училища, които споделят тези опасения, притеснения. И там трябва да се работи както с директорите на училища, така и с родителите, така и с охранителните фирми. Тоест да имаме една информационна кампания по училищата, с бюлетини, с брошури, да има по-голям достъп в случая до учениците, учителите да говорят за това, директорите, кмета, общината, общинските съветници. Аз мисля, че даже на национално ниво е добре. Национална кампания във връзка с много по-чести на тези вещества. Такива кампании. И знаеш ли, аз всъщност се порових в сайта на община Сливен, се оказа, че има стратегия, но в тази стратегия аз не видях ясни цели, срокове. Всъщност ние имаме един документ, по който не знам до каква степен се работи, честно казано. Аз не виждам резултати. Аз си мисля обаче, че трябва да има и по-голямо наблюдение от страна на полицията, т.е. на местните власти, по-голям контрол, който да упражняват
да има систематизирано покрай училищата или патрулки, или районни полицаи, които да минават по-често, да проявяват информираност, да знаят всеки един момент децата, че там могат да се чувстват спокойни, сигурни, че могат да имат на кого да се допрат в подобен тип проблеми, ако някой им предложи или ги задължи да закупят подобен тип инстанции. Тоест да има сигурност в тази част. Това е изключително важно, да, според мен. Мобилни екипи, нали, такива, които да патрулират, включително може да бъдат и от общинска охрана, не само от полицията. Да, разбира се, но пак казвам, че това е процес между много страни и трябва да е постоянен. Добре, така е. Мисля, че трябва да засегнем още няколко теми. Какво ще кажеш за туризма? Ти си взето в този бранш. Да, занимавам се вече дълги години в тази част. Истината е, че Сливен и като град, и като област разполага с чудесни възможности за туризъм, при определение от нейното географско положение, наличие на природни дадености, които доколкото помня, в Сливен има културно-историческо наследство, което е едно от най-богатите в България. Имаме над 780 паметника на културата, имаме над 50 археологически крепости, крепостни съоръжения, музеи, които са просто страшно много са в тази част. Какви стъпки трябва да се предприемат, за да развием, да популяризираме това богатство, което имаме? Няколко пъти съм го казвал и продължавам да твърдя, че Сливен няма готов, интегриран, работещ план и проект за развитие на общината. Тоест, това е първото нещо, което трябва да създадем. План, който да превърне нашето наследство в ценен ресурс. План, при който след реализация ще се постигне на местно и на регионално ниво няколко ефекта, които може да постигнем. Първо, ще имаме по-голяма посещаемост на туристи. Ще повишим инвестициите в района. Ще създадем работни места и ще увеличим заетостта, която имаме. Ще имаме високо квалифицирани професионалисти в тази част, които ще създадем. Ще увеличим доходите, реализирани на база повишаване на броя на туристите, които ще дойдат в нашия град. Ще създадем, т.е. туристически фирми, създаване на бизнес възможности за предприятия, както и от другите сектори на икономиката. Също така развитие на туристически райони и атракции, които имаме. Аз мисля, че кмета и неговият екип могат да помислят за насърчаване на предприемачеството в областта на туризма, чрез стимули, чрез общинския бюджет или чрез донорски програми, които могат да бъдат съпътстващи в случая. Също така консултантска подкрепа. Ние няма нищо лошо да искаме отвън или от чужбина хора, които имат опит в тази част, да се консултират и да ни дадат съвет как можем да го направим по най-добрия начин. Също така привличане, разбира се, на външни инвеститори и насърчаване за инвестиции в туризма. И не на последно място, може би създаване на един общ туристически продукт в партньорство и с други общини, защото може да си бъдем полезни. Това е изключително успешен подход, който мисля, че може да бъде реализиран. Нещата, разбира се, че те са много, но преди всичко трябва да имаме работещ план за развитие на туризма в Сливен. Добре, а ти като специалист, да те питам в твоята част, какво мислиш за развитието на спорта, за задържане на младите хора? Спорта знаем, че е изключително важна част от живота на всеки един човек. Децата между 5 и 6 годишна възраст всеки ден трябва да спортуват активно, нали? Не просто чрез ходене, а трябва да спортуват активно поне по 2-3 часа на ден. Трябва от малки да ги ангажираме и според мен, ако се организират повече турнири на ниво училище, оттам вече на община, региони, можем да засилим все повече интереса на децата, да ги изкараме от социалните мрежи, да ги вкараме в живия живот. И друго важно, интересно според мен нещо е да се помисли за тематични занимални по време на ваканциите, спортни занимания за деца, които да се организират, може и от общината да се организират
по време на ваканциите, макар децата да са във ваканция, родителите са на работа и знаейки, че примерно оставят детето си на едно място, където ще спортува, ще се чувства добре, ще се социализира с останали деца и самия родител ще се чувства добре и детето съответно ще се прекарва ползотворно ваканцията. Чудесно. И това са част от въпросите, които искахме да споделим с вас. Христо Ели от Продължаваме промяната общински съветници. Номер 26. Гласувайте за промяната.